социална защита и справедливост намериха своето представителство в българския парламент. И тъкмо за това вашият глас ме предизвикателства. И точно тези предизвикателства диктуват ние да намерим бързо решение за съставяне на легитимно, редовно правителство с ясни цели, с ясни приоритети и с широка парламентарна подкрепа. Защо казвам широка подкрепа? Защото тъкмо тези предизвикателства налагат отговорни решения. А тези решения изискват и съответната подкрепа. Вие вляхте в парламента, мога да кажа, това се вижда от всички, нова енергия, бих казал дори страст. И това е добре. Това е добре, защото дебата наистина трябва да се води там, където му е мястото, в българския парламент. И аз се надявам, че тази нова енергия и страст ще се трансформират по най-бързия начин в воля за политическа промяна на основата, разбира се, и на парламентарната етика и на добрите традиции на българския парламентаризъм. И разчитам много и на вашият опит наред с тази енергия, като някои от вас като народни представители, като юристи с богат опит. Така че търсим баланс. Баланса между необходимите, бих казал дори задължителни законодателни промени. Вие самите сте инициатор на много такива промени от една страна и времевия хоризонт, в който да бъде съставено едно ефективно, работещо, отговорно правителство, което да бъде реално носителят и изразителят на тези промени. Ето това съчетание на времето с първостепенните задачи трябва да търсим съвместно решение. Това е именно целта на тези консултации. Нуждаем се от такова правителство, но аз съм длъжен като президент на тези консултации да поставя въпроса да изчерпим всички възможни хипотези. Защото ние виждаме, обстановката е много сложна, много динамична. Първият ден на работа на 45-то Народно събрание, при неговото сформиране, ни зарадва всички. Гледаме с голяма надежда. Втория ден внесе динамика в нашите настроения и очаквания. Затова казвам, че много е динамична ситуацията, много е сложна. Затова искам да чуя вашите очаквания и вашата роля в търсенето на консенсус, в общи политики, в общи приоритети, в търсенето на ефективни механизми, инструменти за тяхното постигане и най-вече за обединение около водещи приоритети в името на стабилността на България. И разбира се, като казвам стабилност, имам предвид едно прогресивно развитие, ускорено на страната за по-бързата ни европейска интеграция и използване на всички възможности, които предоставя Европейския съюз със своите механизми за бърза промяна. В тази връзка поставих този въпрос и на всички други партии и коалиции след първите две за третия мандат. Без по никакъв начин да създавам някакви внушения, но казвам, като президент съм длъжен да изчерпам всички опции, които ми вменява Конституцията, за да има по възможност някаква яснота в тази сложна обстановка и вашето отношение и готовност към третия мандат. И най-вече, как виждате вие мостовете между политическите партии и коалиции в рамките на 45-то Народно събрание към най-важната и отговорна задача? Час по-скоро създаване на правителство. Затова още веднъж подчертавам, разчитам и на вашият опит, на вашата способност да градите мостове, на вашата кооперативност, дълбоко познаване на особеностите на функциониране на българския парламент, така че заедно да стигнем до едно рационално решение. Благодаря ви. Уважаеми господин президент, уважаема госпожо вице-президент, уважаеми дами и господа,
Приветстваме прозрачността, с която президентската институция провежда процеса на консултации с парламентарните сили. Нашата парламентарна група на Изправи се мутри вън е парламентарна група, респективно платформа на обикновените хора, на гражданите, и ние сме изпратени в българския парламент, за да защитаваме техните интереси. Затова ние виждаме нашите приоритети в 4 основни посоки, които в момента проблеми, търсещи решения, които вълнуват гражданите на България. Първия безспорно е свързан с умелото управление на пандемичната криза, с нов вакцинационен план и с поддържане и осигуряване на жизнеспособност на здравната система. Втория приоритет е свързан с очакванията за незабавна икономическа подкрепа, както за бизнеса, така за домакинствата, за българските граждани, за уязвимите групи. И в тази връзка ние сме готови и вече внесохме законодателен пакет за подкрепа на микропредприятията, на малките и средните фирми, на българските домакинства, на хората останали без работа заради COVID-кризата и на българските пенсионери. Третия приоритет е свързан с очакването на българските граждани да има стабилно парламентарно мнозинство, което да осъществи съдебна реформа и демократичните промени, които българите очакват, най-вече и свързани с промяна в изборните правила, които да осигурят честен и прозрачен изборен процес. И на четвърто място, според нас, хората очакват сформиране на стабилен кабинет, който да застане зад обикновените граждани, който да застане зад българския бизнес и в условията на криза да върне доверието в институциите. Всъщност 60% от българите декларират очакването за създаване на стабилно правителство и в тази връзка ние от Изправи се мутри вън приветстваме и вашата декларация от тази сутрин за съставяне на стабилно правителство с отговорност и без припряност, както прозвуча от президентската институция. Затова смятам, че е редно и ние да очертаем кръга на отговорности на нашата парламентарна група. На първо място да е ясно и още веднъж категорично да прозвучи, че ние няма да подкрепяме правителство, излъчено от господин Борисов и от политическа партия ГЕРБ, защото българският народ с вота си на 4 април даде вод за промяна, а не за възпроизвеждане на статуквото. На второ място, ние вече сме го заявявали, пак ще го кажем, бихме подкрепили кабинет с участието на партиите на протеста "Има такъв народ" и "Демократична България". Още повече, че и в предизборната кампания и след първите ни съвместни действия в парламента ние имаме пълно разбирателство по отношение на необходимостта от извършване на дълбока съдебна реформа, промени в изборните правила, но също така и ясна подкрепа за българския бизнес, на българската икономика, защита на уязвимите групи, подкрепа на пенсионерите и не на последно място общата ни воля за извършване на ревизия на управлението на Бойко Борисов. По отношение на третия мандат. Евентуалното връчване на третия мандат е слабо вероятно да бъде насочено към нашата парламентарна група, предвид факта и че ние разполагаме с 14 народни представители. Но смятаме, че третият мандат също би бил възможност за осигуряване на взаимодействие на партиите, на формациите на промяната, за реализиране на принципа "Съединението прави силата" през формациите на протеста. Така че ваша е отговорността, господин президент, на кого ще връчите третия мандат, дали на формация, която представлява промяната и което би дало възможност за сформиране на кабинет на промяната.
защото ние така разчитаме очакванията на българите, техния вод, но също така и техните чисто прагматични интереси, създаване на правителство на промяната, което да защити гражданите, което да застане на страната на гражданите, на страната на бизнеса, която да извърши реформи, които да доведат до демократизация на страната, но също така и технологично преоборудване на българската икономика, модернизация, цифровизация, всичко това, което българските граждани очакват. Ние вече мобилизирахме нашите ресурси и още в първите 2 пленарни дни на 45-то Народно събрание внесохме 11 законодателни акта, които са абсолютно в синхрон с очакванията на българите и с това, което обещахме в рамките на предизборната кампания. Няма да ги изреждаме, но сред тях е законопроектът за незабавна подкрепа на малките фирми, на микропредприятията, на средните фирми в условията на пандемия, подкрепа на българските домакинства, подкрепа за хората, които са останали без работа, подкрепа на хората с увреждания чрез промени в Закона за личната помощ, подкрепа на българските пенсионери, които след 1 май вече няма да получават даже подкрепата от 50 лева, подкрепа в условията на пандемия. Ние предлагаме всичко това да бъде променено с ясно разписани текстове и с финансова обосновка, като смятаме, че това абсолютно е във възможностите на бюджета на българската държава. Утре ще насрочи първото заседание на Комисията по ревизията. Има огромно очакване на българските граждани за това да стане ясно къде са отивали парите на българските данъкоплатци и да има справедливост. Така че нашето очакване като законодатели, нашите усилия ще бъдат насочени към това да инициираме и да участваме в законодателство на промяната, чрез създаване на парламентарно мнозинство на промяната и бихме подкрепили кабинет на промяната, каквото е очакването на българския народ.